Сезонът на гроздето е и сега е момента да консумираме тази прекрасна антиоксидантна храна, която да помогне на организма ни да се пречисти от токсините и да ни зареди същевременно с енергия. Пълно с витамини А, С, Е, К, група Б, минерали като калий, калций, магнезий, желязо и така нататък. Също така, гроздето съдържа специфични антиоксидантни вещества. В бялото това са катехините. Те действат противораково и противовъзпалително. А в черното грозде това е ресвератролът, който е изключително полезен за сърцето, сърдечно-съдовата система. Също този цвят, който се придава от антоцианините, много полезен за мозъка и за очите. Ако имате проблеми с високата кръвна захар, също черното грозде е за предпочитане. Ако имате по-чувствителен стомах, ползвайте бялото.